след като вице-премьерът Валерий Симеонов в телевизионно интервю определи руския патриарх Кирил като, цитирам, второразрядно ченге и хитрец, беше свикано заседание на парламентарната група на Обединените патриоти. Повод за думите на Симеонов е разпространеното видео, в което патриарх Кирил отправя остри реплики към президента Румен Радев. След заседанието бе разпространена декларация от името на цялата парламентарна група. Оказа се обаче, че депутатите от НФСБ са напуснали заседанието, не подкрепят документа и застават зад лидера си Валери Симеонов. Та е негова позиция, а аз лично по същия начин мисля, както мисля, че и колегите от нашата партия. От тук нататък, който говори от името на парламентарната група, да се пише името. В декларацията, подписана от Волен Сидеров, се настоява Симеонов да се извини на патриарха за нанесените обиди. Знак ли е това обаче за разцепление на групата? Отговорите не бяха еднозначни. Ако продължат с тия декларации, нещата стават лоши и не е добре. Но смятаме, че все пак трябва да има определено съобразяване в говоренето по определени теми. Не може, нали, всеки да, не може да носим отговорност за изказванията на някои хора за личното им мнение. Нали, ние си имаме друго мнение, те си имат друго мнение, това си е тяхно право. Не търсете подволата, разпадате групата на Атака, сега и на Обединени патриоти от 2005 година. Не берете грижа, няма сте. В телевизионното интервю Симеонов казва още, цитирам, представете си нашият патриарх да отиде в Русия и да застане срещу Путин и да започне да му тропа по масата. В декларацията, подписана от Волен Сидеров, се казва, че подобен език към руския патриарх е недопустим.